Mercy. Yes, divine. Compassion. Вие поне на голям екран, защото не се вижда на стрима, ако не спа, че сте. Здравейте, че аз съм 904 и тук до мен е Стенли от 96, сега му че се абонирате за канала му. Така се пише и той, сега малко съм майл, аз ще дойда след малко. Получай, че е спуснал. Пуснах кречева, да не му убият мобовете. Главно да го пишеш. Той не може да играе с два пусна кретва. Ало, аз не мога. Мрадваш, че не съм човек на нищо. А пусни и напиши difficulty normal, защото успях ли бомбата при малко. Писа с кафе. Убиха го. Е, брат, убиха, но аз затова бях писал кретва да отида да се взема майка. Да, да, да. Ушарска дупка. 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 Малко ще се позабавим, защото очевидно трябва да свършва и пратя се страна. А я виж колко човека гледат. Дори теб че, а не си го бъдава. Цяло надявам се да ви харесва този survival. Ще подцъкваме малко така. Това канал е. Ооо, не може още да е на този. Да? Сега е ли един? Директе. Тъй. Ами сега ще извикаме хора и живо скайп по дискусите с нас по Милика. На Killer Wolfson му напиши, че аз ми бях написал да... Аз твори лайк. И там отгоре, брат. Killer Wolfson му напиши, че аз ми бях написал да... Аз твори лайк. И там отгоре, брат. Това скайпа много ще да бъде откарваме. Новия датор е огън. О, не, на то сега ще дойде по стрима и ще почне да писал, брат. Нещо ще умирам. Той сега килва на той, защото е чат мод. О, не, на то сега ще дойде по стрима и ще почне да писал, брат. Не, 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 точно на цистът ти знаеш кой е Александър. Между другото, пичва, нямаше клипове, защото имахме матури, трябваше да се учи за това. Мързеше го. Хем, че му мързеше. Не знаеш кой е Александър. Между другото, пичва, нямаше клипове, защото имахме матури, трябваше да се учи за това. Мързеше го. Хем, че му мързеше. Знаеш ли от порта? Той прави кошарска дупка, но аз и сега като цяло пише ще дойда, защото трябва да правим една мафия с хляб.
Той прави кръчата. Аз и сега като цяло чуя, че не знам какво трябва да правя. Една мафия с хляб. Това, което държа, не е дърво. Това е ненаправена лопата. С неща. Да. Ненаправена лопата с неща. Това, което държа, не е дърво. Да ми кажеш, че не ти е без лопата, просто. Да, е ненаправена лопата. Има тема. Ама най-добре да се... Което държа е лопата. Това, което държиш е сапен. Това е ненаправена лопата. Това е храст. Ненаправена лопата е. Храст е. Това, което държа е лопата. Това е храст. Това е ненаправена лопата. Това е храст, пожар. Ненаправена лопата е. А между другото, пичове, приемам акаунта, ако се съберем 20 човека, още в момент ще го регистрирам, ако ли не се съберем. Ще чакате до утре, като чакате това. Въпреки че знам кое победи вече. Приемам аккаунта, ако съберем 20 човека. Смисъл, изтеглил съм го, но ако съберем 20 човека, ще чакате до утре, ще тегля отново. Въпреки че знам кое победи вече. Смисъл, изтеглил съм го, но ако... Да, я виж колко чих съм скримен да се спамен канала. Рефрешна, че е този. Бум, идем. Пепси, меринга, де, кола, ама не е оригинално. Де е зона? Миринда, де, кола, ама не е оригинално. Миринда, бот. А? Нека миринда сме, сте ли? Кола, как са миринда? Миринда, бе. Аз знаех така, че ги правя. Знаеш, аз как кола, бот? Слизам долу до 13 лева и правя една къща, една лошарска дупка и това, и почвам да бреха в мен. Много странно не е било. Аз така си ги правя, бе. Бе, бе, бе. И моето е странно, че аз се качвам с кьор. На фото. Що? Аз качвам с кьор. Звучи добре. Смисъл, кюто ми е просто по-близко на бутон. Ще имаш друг след малко, може да има CS1.6 и CSGO. Еее! Ланчка. Да, не се прави. Ще ми задълът след малко мой да направим нещо като някакъв мини-геймър, въобще някакъв гляд. Защо по сега това е така? Представи сега някакво да измите. Мисля, че кости ми е. И моето е странно, че аз сега не се спи. Ако искаш да ме измече, сега не спи, че това ми вече там очи. Смисъл, които ми е просто по-настоящо. Че
И ты подъезжай на инвентарна? Не, аз съм привил при един неделен. Няма да си е супер. Много добре. Да, съм го една човека, защото като ми ще е три, не сте в тия знам, не съм пак че. О! А, да, забрах каймата, еш, чакай. Че най-гадният бай от който. В единствената ми полза е кола и експито, как го чупите. Майнкрафт тип центрик. Добре беше. Сега бе да бе. Нещо. Един е дислайкнал. А, знам кой е между другото. Оля ден. Рангел. Един дев Батман 12. Ще скарата. А не, девелопер просто. Да. А, знам кой би бил. Има много опта. За него е мъжно. Има много опта. Много е добро. И, като скачаш, ама на шопаш, като ти удръш? Не, просто бавиш. И без да скачаш да удариш, тя пак ще умре на един път, защото ти е заредил на всичко на макс. Аз принцип кричвам. Без да скачаш да удариш, тя пак ще умре на един път, защото тя ти ще умреш от паклата. Не, няма. Ако успееш от другото, накараш кокошка да умре от поведениш. Майнкрафт без гличовета признавам. Аз е друг, знам как се получава. Не, да че. Абе, как става? Да. С бой. Да, не. Е, тя умира от фулин, че бой да също са дори, че... Умри. Когато си добър по-по-пър? Да, не. Знам, че така е пер, само така раз. По-по-пър? Защото някак така по-яко звучи. Уни ме ема рада. Когато си добър по-по-пър? This is my tough year by my son. Дизнес май е любим байон на света. Това ми е любим на бай. Айде и тук вече мой да копаш в дей страна. Аз ще видя. О боже, ще не слушам което. Обаче във видеокарта също настъпи лак. Между друг се чуя какво се взема айфон с тези пари там. Чуя се да се взема айфон. Дали се взема клавиатура, която между другото не искам говоря. И ако взема клавиатурата, ще му стана точно пари пари за iPhone. Или да се взема едно или едно, ако бъде. Или да се купя видеокарта или процесор с 18 ядра. Някакъв на AMD, брат, на костен процесор. Между другото се снима... Една крала да ще има тук няма издълна. Редовно се снима и чън което, защото аз те правя просто. Не можеш да се избудиш по ума. Една крала да ще има тук няма. Е, виж та. Виж та, защото пиша долу има бог. Да. Не, няма бог. Е, нямаш бог, да. Като видя кралата колко се ретар мъжче на бог, бото в момента. Е, виж та, защото пиша долу има бог. Да. Е, нямаш бог, да. А, остай, остай, остай. Обаче крипъра мисля, че идва до теб. Това ще ми набива. А, да, после на дубата, тари, дай. Айде. О, идем в хотелце. А, да, остай, остай. Тук са много пески, ли си се запава? Да. О, добре, монстър кантар. Закупай сам рад, той мисля, че ще изкаря червата. Тук са много пески, ли си се запава? Не можеш да спринчеш малко. О, добре. Ще следиш, сляво или дясно? Слява. Това е сала, бе. Тук е рейни. Generation в 1.12. Не знаеш, че е по-шот, колко да се прегърди. Това е сала, бе. Айде! Са получиха. А, пика. Просто се качи на два блока, защото най-то няма моите хора.
Ако искаш, ще идете с контрол, аз после имам малка ця. Ще са само мокът тези, знам, да не слъпам. Ако искаш, ще идете с контрол, аз после имам малка ця. То мисля, че едно. Не! Скрипър, те знаме добре, бе. Не. Те между другото пичове, гадко, въобще някой гледа пичове пичовки. Не, не, не копираме филтър, просто вече всичко се е изтъркало. Те между другото пичове, гадко, въобще някой гледа пичове. Това само е голям. Не, не, не копираме филтър, вече всичко се е изтъркало. Е, холман трябва да е. Или пусни шишън, който ще болиш, ако ли не пусни плай. Брат, качи с два блока нагоре, а? Няма много бе, тази два пак. Аз кой ти казах? Аз ще съм Денис Ве. Денис ще ги изнесал. С два блока нагоре, а? Няма много бе, тази два пак. Добре, рязко сме на хайпи цел. И отиваме да играем. Ама с нас. Добре, рязко сме на хайпи цел. Стай, Ларс. И отиваме да играем. Но как са хиба? Ама с нас. Ама с нас бил да. Я виж колко хора са. Нето и да. Един. Това са тъпи за рунджи. Не е балса. Те като разбраха, че ще играят Майнкрафт, това не бъдат. Това беше удар зад врата му. Като сменим на CS, ще видиш, че всички бъдат. Да, CS 1.6 на CSGO. CS 1.6. Я милото в Бигу въобще да не съм ги ставам, защото компото само ги ставам. Да, CS 1.6 и CSGO. То докато бот не е за кола играеш. Ори, боксинг. Боксинг ринг ще е лепно. То докато бот не е за кола играеш. Боксинг ринг ще е лепно. Не, само с нас пенка е възвен да е. Знаеш какво е това? На нас. Там какво е? Не, знаеш, аз за това че кам. Да си дам дитя. Направи подъл трева и направи дека планета в това. Средата и на него построи. Ей. Да си дам дитя. Направи подъл трева и направи дека планета в това. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Почнем с 4 и после го реши. Чакай се. Добре, така. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 89, 90
Филип ли е прето? Филип, да. Почти излизал Филип. Тя още имаха 12 000. Да. Еми, 6 към 4. 12 000 делено на 10. И после е такова. После плюс 4. А, плюс 4. 12 000 делено на 10. Не мисля как сега. Ама, не имам предвид. Сметнах е правилно. Сещаш са колко, колко стана това? Ами трябва да ти излезе 1200 по такова, по 6 и 1200 по 4 да го сметнеш. Сметнах е правилно. Колко значи е правилно да. Ами трябва да ти излезе 1200 по такова, по 6 и 1200 по 4 да го сметнеш. Много малко ги минало в това сайт да сме. Ако аз бях измислил една идея с по-малата на вас, колко следващия бълтова съм? Явно пишу ще играем на FSO, защото Survival Кузна умира. Въпреки че правя Survival сървър в момента. Явно пишу ще играем на FSO, защото Survival Кузна умира. Въпреки че правя Survival сървър. Аз трябва да си взема малко монитор, че. Ма малко брат, квадратно ма мога да си играя Minecraft на него. Когато чупенето ти е заразен плагин, виждаш как бъгват по някакъв път болката? Как става един черни? Това е защото плейсването е направено с пиза с скрипчер от плагин. Сингъл плеер преди я почна с трима играя брат с 400 няколко FPS, аз такъв както се обаче умрява. Със 100% ще е някой с моята идея, ако има шоу нормални билдери, това е сърва. Все, я да го видел сега. Ох, бейс, може нещо. Не стигна времето. Ето! Окей, добре. Никога е почнал че добре, а смисъл никога е почнал лошо, ама мязвам твоето. I'm so bad, бачи никакъв. Този е бърнава. Как, какво? Що в пълния погледни му малкото ли си те, брат? Този е бърнава. Това е добре. О, това е най-доброто, брат. Най-доброто. Ще му виждам добро. Това? А, тото и нашето, затова толкова добро. О, това е най-доброто, брат. Тата. А, то си нашите, за това толкова добре. Това вече се засвърна с това колко. Здрасти. Да? Здрасти. Много бъде. По черни горещи бяха. Мисля, че спечели оня, който беше на бикини бокове. Мисля, че спечели оня, който беше на бикини бокове.
Не, чак толкова, не чак толкова лошо, обаче какво е това нещо? Кой е монтажа да трябва? Ето виж, това на коя, това откритие. Е, от Спанчбоб правя, от Мърщите. От Мърщите, аз може да го направя там, но съм оригинален. Ето виж, това на коя, това откритие. Спанчбоб пак, да, е от тази, където виждам, какво на Спанчбоб пише. Това са в Боб, ето. Да, обаче не му се е получил на Спанчбоб. И аз ти казах, че точно 20 шеда. И на кога ще сме? Билето! Ало! Не, не, защо е? Вие какво имаш шума? Вие ми направим хубаво. Да, сега пробвам се аз. Това ми и сега трябва да пристигне с хляба. Да, да мале то стигне всичко. Да, сега пробвам се аз. Да. Това ми и сега трябва да пристигне с хляба. Добре, просто ще джуя на друго лобби, защото мога да се позволя. Добре, просто ще джуя на друго лобби. Ай, бас, че мога пак. Мога да се позволя. И пак съм също лобби. Не, не съм също. Ещо си. Не съм. Ещо си. Ето, минус 154 е. И пак съм също лобби. Минус 154, а. Ето, минус 150. Пак се осъщо лови, е. Къде? Е, ти пиши. Да, е, обаче, сега като... Просто не аз карам с тея. Това е също лови, е. Дринк, бед, бед 100%, нинджа. Ставим напред. Бед ще искат. Това ти е най-лесно. Това са ретард, благодаря. Нещо аз бед мога да я спя. Ставим напред. Помня как го бяха построили. Граза. Граза. Пишува лайковете стрима, ако искате граса, да са кака граза. AK с... Граза. Нека започнем с плюс. Ако искате граса, да са кака граза. AK с... Нека започнем с плюс. Така да е панарското легло. Ма просто може да го позволим за това. Така, да, фанарското лево. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Просто може да го позволим за това. Не, ще е сам със 2. Между другото, ония ден убих крафтър да си. Как ли си? Който си? Един е това. Ще е сам със 2. Убих го е стримал. Между другото, ония ден убих крафтър да си. Какво играеш? Изглежда интересно да има да. Уайт и Ред. Кой играеш? Изглежда интересно. Бед, да. Така. Уайт. Който нали е тесен? Моя? 10 на дълго, нали? Бед, а кака? Как 10? 10 блока. Май да. Ими, два от 9 блока. Който нали е тесен? 10 на дълго, нали? А кака повече? Как 10 блока. Лула. Добре, явно не мога бил да е бед. Виж колко е корозно. И онзи бед, дето го бил да това го строи на някакъв. Добре, явно не мога бил да е бед. Аз мога да идят на. Колко е корозно. Не съм му казал как. И онзи бед, дето го бил да това го строи на някакъв. Аз мога да идят. Ей, Лейден, мръсно селяне. Не съм му казал. Ааа, нищо. Скача, да. Не съм кал, че го мразя, брат. Да се живееш даже на село е по-яко от града. Няма с кой да се сбиеш всеки ден, което е минуса. Не съм кал, че го мразя, брат. Да се живееш даже на село е по-яко от града. Е, моля са това, винаги в... На всеки контента трябва да има и лъжа.
е мой без това. Винаги в... Моя контент е 100% неоригинален. И отвие на време ни казваш, лъжи, казваш истини. Да, например, че ще раздам прием акаунт, който между другото, клепа е готов, просто му мързе. Да, например, че ще раздам прием акаунт. Защо му бял върху чаршафа? Защото е чаршаф. И е бял. Бял шаршаф. Има всичко е логично без логиката. Гразен шаршаф. Да? Има всичко е логично без логиката. Какво трябва да аднем все още? Такие неща. Бекон. Долг, защото го да. Така? Една минуса. Бекон. Сега ако взема Legendary Achievement, но е това. Кво е това? Ничегото не се забива. Балон, пише. Сега ако взема Legendary Achievement... И го боле. Не бе, готово. Защо не го боле? Да, искам да го боле. Той как мен е така? Напротив, той е черен купител с руса ръкса. Е, даре обаче да му захижа, ма да му сеш. Черен купител с руса ръкса. Черен купител с руса ръкса. Да, бе, че там това е да. Е, даре обаче да му захижа. Уоу. О, добре, няма град с му сеш. Черен купител. О, брат, той обаче е като гледа. Този да му изсъхна дълките. Пак... Но това просто си я направя... Този да му изсъхна дълките. Това е много топово, моето беше по-добро. И забрах да направя така рамка. Окей. Ама не му е стигнал ли? Ето е бруталното видиче. Това е ясно. Това е сърце. Тук е спац. И как е толкова мен? Ама не му е стигнал ли? Ето е бруталното за мочка. Това е сърце. Ба, в Майнкрафт ли го има това преди? Добре, нека да отидем да монтираме преди. Добре, това е това. О, ужас. Бобби! Добре, това сдърпля, а не. Окей. Добре, това сдърпля, а не. Добре, iPhone 10 Plus. Здравейте, господине. Добре, iPhone 10 Plus. Така, винаги трябва да си имам уважението. Здравейте, господине. Бастун. Добре, iPhone 10 Plus. Я по-спокоен. Да. Ими, аз съм тук събрал компания и стримаме. Тайна пък, няма така. Тайна, кажи му нещо. Ими, аз съм тук... Аз съм тайна. Това е тайната. Тайна пък, няма така. Тайна, кажи му нещо. Да. Аз съм тайна. Уу, лош, айде. Брат, печеля! Нещо. Добре, как може това да спечеля? Виж го колко е шът. Брат, печеля! Те се вери, брат, със сега. Добре, как може това да спечеля? Виж го колко е шът. Не гледа никой. Мръсни хора. Мръсни хора. Айде. Това е. Мис. Мръсни хора. Ай, ай е най-якто. Смисъл, за ай имам... Аз мейс. Кво е мейс? Добре. Добре, кажа какво. Добре, точо. Черна вълна. Черна вълна. Ти най-много са най-то. Точо. Черна вълна, няма ли би... Какво е черна вълна? Какво друго ще ни трябва?
Бяло вълно ще ми трябва. Направи го с глас. Ракетите са падат само яки неща. Аз ако ми се беше паднал око, имам ток всяка идея за него. Ракетите са падат само яки. Мори се блоковете. Отново си направил от едната страна 3. Едно, две, три, четири, нали? Май да. Разни са. Добре, сега вече мога да го направя едно така. Е, да раймеш, правиш. Не. Май да. Що, 100% ще има хора, които са направили ендер айде. Да, че друго не мога да правя. А? Като мога да нищо друго да правя. Охо! Лега. Гай, ти пресъздаваш неща, майка, които ти не си да правиш. Като не отмиш друго да правиш. Всички сървър правил да имам. Де, спрати си. Смисъл нямам какво. Чай сега едно. Ооо, паме! Така, колко ли искаш ти? Две. Две. Какво да е сам ли маргарин на тях? Мисъл, а маргарин и кайма, бе. Така, колко ли искаш ти? Е, кажи ти, да. Добре, да. Да, сложа, какво да. Да, знаеш, кайма, да е леко казвам, но спана.
един вилър. Добър вилър. Презел канала на Денис. Гласуваха за него. Я? О, де е Ютуб. Чакай, искам да го проверя истински ютубър ли. О, де. То се ютубъри гласуваха за него. Я? Аре, как ти е долу в чата? Чакай, искам да проверя истински ютубър ли. Де е Ютуб. Я проверя само о, де. О, не, не. Биха. Бяха пикни. Лодка. Брате, защо твоите са яки? Абе, няма се вижда на стрима. Трябва да го настроим. Но настроя ли се вижда? Да. Така? А пичу е сега ще пусна на CS, на гледате, защото на вас ви се гледа CS. Имаме вече един гледане вече. Йей. А, добре, забрах как се правеше. Аз ли? О, Боже. Той има само 10 000 мизерни часа. Добре, шо за те 10 000 са мизерни часа? Мизерни са. А ти да ми ще са много мизерни. Да, ма те с 1,6 знаеш какви годове, кога са. Кирчен. Значи, скрин кепчак трябва да е, защото... Е, добре, пичува като цяло, най-вероятно ще спираме стрима, защото не мога да го настроя. Бабай! Еми, бабай, thanks for гледането. Поредното